Здравейте, хора! Аз съм Гогата, а вие отново сте в канала Гогата Гейминг и в днешното видео правим първата топ класация гейминг тема в канала. Така че просто това не е първа топ класация, а именно топ 5 скина в играта, които не си заслужават. Започваме с номер 5. Отиваме в шопа, не всички са тук. Според мен това е 8-bit класик. Ще ги трайнем, за да видите, но според мен хора просто 8-bit Classics. Аз му викам женската 8-bit, но според мен не се дошла, защото просто това е същият 8-bit, просто с червена пушка и вместо бутон за пускане има контролер. Така че просто мисля, че това не си заслужава. Втория скин, който мисля, че не си заслужава, също, който просто е много скъп, но всъщност не чак толкова скъп, но просто не си заслужава, е Outlaw Code. Защото хора, да, струва 500 PowerPoints, но според мен просто това е същия код, но просто с друг костюм. И като цяло темата е, че те просто имат друг костюм и стрелят по един и същ начин. Не са, например, като Луа Детерико и други. Просто аз си го купих, иронията си го купих, все пак. Но няма да обсъждаме сега това. Просто защото още в началото, когато издадоха PowerPoints като валута, и викам си, сега ще бъда първи, който си го купи, и сега просто съм последния, който съжалява за покупката ми. Продължаваме. Колд беше на четвърто място. И третото място за скиновете отива при... Също сега аз няма как да ви ги покажа абсолютно всички. Защото преди просто можете да си гледате колкото си искате и да си ги купувате. Но сега е малко по-различно. Третия скин, хора, е на Ири Стара. Сега, изняваш ли как да ви го покажа, просто Ири Стара, за тези, които не знаят, това е унази там синята Тара, ако мога така да го обясня. Според мен тя взема трета позиция, защото просто хора не си заслужава. Пак струва 500, но е абсолютно същата, като просто има друг костюм, нищо друго. Стреля по същия начин и точно за това, тъй като сме на валута StarPoints, второ място заема Pink Piper. Да я трайнем, защото хора, това отново е същата Piper, но в розово. Освен това, просто... Ето, просто тя е същата. Просто има зелена, розова рокличка и... Не стреля по различен начин, не е като тук да стреля бомби, гранати и всички герои в едно. Просто това е нормалната Piper. Ако вие сте готови с моята топ класация, напишете вашето мнение в коментарите, топ 5 скина, които не си заслужава. Все пак това е първата топ класация и просто навлизам, защото топ класации са супер популярни в момента. Но просто хора, вие сами видят, че това е абсолютно същата Piper. Просто за това няма как да не се съгласите. Повярвайте ми, това е просто Piper с розова рокличка. И за това. Първата позиция за най... Как да се изразя? Скин, който не си заслужава, заема God Mecha Bo. Не, спокойно, шегувам се. Не е Gold Mecha Bo. Не е Gold Mecha Bo. Абсолютно се заслужава, защото хора има костюм Brawler Mode, както виждате, златен. Костюм Effects, Animation, Sound и Voice. Така че, спокойно, не е Gold Mecha Bo. Скинът, който заема първата позиция, е Бандита Шели, хора. Според мен Бандита Шели заема първа позиция и като цяло ние ще я трайнем, но в реална игра. Да видим как ще се развие
И просто хора, бандита Шели, аз иронията, отново съм си я купил, да, точно така, ирония, а, какво се говори? Да, отново съм си я купил, но просто когато имах Макс Шели и си викам, всички имат скинове, трябва сега и аз си имам едно скинче, независимо на кой, пък и ми беше първия Макс Пауър. И в момента отново съжалявам. Да. Така че хора, правете си изводи преди да си купите някакъв скин. Да, тук доста бързо приключи играта, може не трябваше въобще да я пускам. Но, какво да се прави? Официално сезонът приключи и сега тук взимаме нови евент. Сезонът приключи, както виждате, аз пак съм си надолу. Сигурно след, не знам, да кажем, 3 месеца ще се възстанова. Но този сезон не ме чака 3 месеца, разбира се. Той си върви. Не го пита тоя гогата сега. Ай, си възстанови купите другата година. Да, паднах много купи. Тък му щях да взема 300 пари. Но няма. Благодарение на сезон. Да. Просто хора, като имате над ранг 20 и като сега 550 купи и повече, и ви взима. Да, има ютубери, които им взимат по 4067 купи, но те вече са превъртели играта. Все пак. Освен това на 14500 просто играта приключва. Сега не е приключва, но просто е без награди. Надяваме се в най-скоро време да ги пуснат наградите след 14500, но това пресенява само единствено Супърсел. Сега, тъй като сами видяхте, че Шели за е първата позиция, може да аплодираме, защото според мен това е скинът, който най-много не си заслужава, просто това е една и съща Шели. Ако вие съгласни с моята топ класация, напишете в коментарите, или пък ако не сте, напишете вашето мнение, защото ще ми бъде супер интересно да прочита. Отиваме в нюз, защото Supercell просто е тук Brawl Stars World Finals 2019. Ето ги и като цяло отборите, осигурени са свичери, води, още топ играчи на топ ниво. Това са световно известни, не знам дори как се влиза в тези квалификации, но едва ли съм от най-известните, тъй като дори имам 13 000, но има време. Трофи Роуд си е Трофи Роуд. Окей, хора, това беше всичко от днешното видео. И не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да харесате това видео. Сега бутонът за лайк е бял, но вие го направете син. Бутонът за дизлайк също е бял, но го оставете да бъде бял. Камбанката, натиснете я и се абонирайте. Чао от мен и не забравяйте, това е лично мое мнение за тази топ класация и е първата в канала. Чао от мен!